Може би дошло е време с тебе да се разделим. Пожелавам ти щастието да го намериш в живота ти. Ще продължим един без друг, въпреки да ни боли. Но не знам, ще можем ли един без друг да издържим. Ако с тебе някой ден пак се видиме, не знам ще можем ли в очите да се гледаме. От страх да ме събудим чувствата един към друг. Обърни се, нека остана за тебе чук.